След словото ще бъде публикувано в интернет. Не чувам аплодисменти за госпожа Чубанска. Джулия, снимка, моля. Моето поздравление е за един много успешен выпуск за абитуриентите от 12А, 12Б, 12Г и 12Д клас на гимназия Васил Друмев, град Велико Търново. Преди всичко, бъдете здрави и все така жизни. Защото ако липсва здравето, розата губи аромата си, полъхът на морския бриз губи своето очарование и романтика, изчезва радостта и насладата от живота. Търсете формулата на щастието и химичната реакция на успеха, защото вие знаете, смисъла на човешкия живот е в самото търсене на смисъла, в порива за постигане на върховете. И макар да е общоприета и утвърдена максимата, че всеки и всичко има своя таван, то нека вашия да бъде високо-високо, да стигне небето и слънцето дори. Ние, вашите учители, Мария Христова, Даниела Мануилова и аз, всичко това от сърце. И небето, и слънцето да стигнете високо, високо. Честит празник, скъпи абитуриенти! След 5 минути ще бъде публикувано.